Здравейте! Събирани отново тежко криминално престъпление, извършено в град Русе, и то отново преди едни от най-светлите празници. Поканихме ви, за да ви дадем повече информация поради големия обществен интерес по случая, по който работим. С нощи на 13 декември 2023 година, около 20 часа, на телефон 112 е получена информация от майката на пострадалата с инициали ЯЦН на 39 години от град Русе за упражнено насилие на работното й място. Незабавно от полицията са уведомили спешна медицинска помощ и изпратен екип за оказване на помощ на пострадалата заедно с екип от областната дирекция на МВР. Междувременно на мястото са пристигнали близки на пострадалата, които са установили, че козметичното студио, в което тя работи, е заключено и през един от прозорците се видели в безпомощно състояние, обездвижена на земята. Счупили са едно от стъклата и са проникнали в помещението, за да й окажат първа помощ. При разговор с тях и с пристигналите екипи от полицията от спешна медицинска помощ, тя уведомила, че спрямо нея е упражнено насилие от лице, с което живее на съпружески начала, съобщавайки имената му. Става въпрос за румънски гражданин, пребиваващ в Република България, с инициали и кратко АМ на 46 години. Пострадалата е намерена простреляна с огнестрелно оръжие, с значителна кръвозагуба, и след като са премахнати намерените на ръцете и белезници, е откарана в университетската болница в град Русе, където е оперирана и е оказана спешна медицинска помощ. На мястото на инцидента са пристигнали разследващи полицаи, които са започнали незабавно досъдебно производство, извършвайки оглед на местопроизшествието. В резултат на добрата координация и съвместната ни работа, в рамките на няколко часа извършителят на това деяние е установен, намерен в автомобил семеен, който ползва отпреди, и е установено, че е починал в резултат на задушаване от газове. До настоящия момент са извършени огледи на местопроизшествието, разпитани са 4 свидетели, изискана е необходимата информация и са направени справките, които са ни важни на този етап, и са назначени няколко експертизи, сред които съдебно-медицинска експертиза, балистична експертиза и технически експертизи. Бързам да кажа, че от извършените до момента следствени действия няма никакви доказателства за това в извършване на престъплението да е участвало друго лице, освен румънския гражданин, който е живеел на съпружески начала с пострадалата. Както и друг път се работи по всички възможни версии, като водещата от тях е свързана с ревностен мотив от страна на извършителя спрямо жената, с която живее на съпружески начала. Информацията ни за здравословното и състояние към момента е, че операцията е преминала, тя се намира в интензивното отделение и лекарите от университетската болница правят всичко възможно, за да спасят живота ѝ. От съвместното си съжителство с румънския гражданин, тя има 2 малолетни деца, едно от които на 11 години, другото на 10. Другото нещо, което искам веднага да ви съобщя, че извършихме всички необходими проверки в информационните системи на полицията и на прокуратурата и установихме, че до днес няма подавани никакви сигнали от пострадалата за извършено домашно насилие или някакво друго престъпление от страна на мъжът, с когото живее на съпружески начала. Няма осъждания той на територията на Република България, но това, което можем да ви кажем в резултат на извършените проверки, е,
че през 2018 година окръжната прокуратура в град Русе е изпълнила европейска заповед за арест, издадена от компетентни съдебни органи в Република Румъния, където той е бил осъден на ефективно наказание лишаване от свобода за срок от 6 години за извършен от него трафик на хора, от който е пострадала румънска гражданка. Това престъпление е било извършено на територията на Италия. След задържането му, окръжната прокуратура в Русе внесе искане пред окръжен съд Русе, който с решение го предаде на румънските съдебни власти и през 2018 година той реално беше изведен от Република България, за да изтърпи това свое наказание. Тепърва ще проверим каква част от него е изтърпял и защо се намира на територията на Република България в този кратък след предаването му срок. Това също ще бъде предмет на нашата работа. Но, пак подчертавам, нямаме получени сигнали за насилие, нямаме такава информация от близките и във връзка с тази европейска заповед за арест, прокуратурата в България е изпълнила всички свои служебни задължения. Това можем да ви кажем на този етап. С мен са директора на областната дирекция на МВР, старши комисар Пламен Първанов и наблюдаващия прокурор по делото, заместник окръжният прокурор Борислав Велков. Ако имате въпроси, ще ви отговорим на тях, аз или някой от гостите ни. При извършения оглед в автомобила, в който е намерен трупа на румънския гражданин, е намерен пистолет Макаров с пълнител, в който липсва един от патроните, а на мястото на престъплението в козметичното студио е намерена гилзата, с която е произведен изстрела, която отговаря на модела на оръжието, който е намерен в него. По време на извършване на престъплението имало ли е друг човек в салона, освен пострадала? По време на извършване на престъплението тя е била сама там и ключовете, които намерихме изхвърлени в участъка от козметичното студио до автомобила на румънския гражданин са нейните. Бихте ли дали малко повече информация за това какви страдания преживяла 39-годишната жена преди да бъде и простреляна в гърба? Тепърва ще видим заключението на съдебно-медицинските експертизи, но тя е намерена с наранявания в областта на лицето, които предполагаме, че са в резултат на нанесени удари. Имате ли някаква информация жертвата на това насилие да е била свързана с действията на този мъж в Италия и трафика на хора? Не, нямаме такава информация. Имаме копия от присъдата на румънските съдебни власти, от която установяваме, че той е признат за виновен за извършване на трафик на хора на жена от Република Румъния, не на български граждани. Казвате, че открит в колата си, къде е нейните? Колата е в района на същия квартал в град Русе Възраждане, в посока изхода на града към Дунав мост. Работите ли по изясняване на произхода на оръжието? Как е попаднал пистолет Макаров в румънския гражданин? Извършихме проверки за това. Румънския гражданин няма издадено разрешително за държане на огнестрелно оръжие на територията на Република България. Тоест, подчертавам, че става въпрос за незаконно притежавано от него огнестрелно оръжие, с което най-вероятно е произведен изстрела, но ще изчакаме заключението на балистичната експертиза. Старши комисар Първанов, към вас, може би, има ли и друг случай за насилие над жена в Русе? Известно ли ви? Известно ми е. Тези сигнали, които са получени при нас, се докладват всяка сутрин и съответно какво се върши по тях. Да, можете ли да кажете повече? Мога да кажа, че да, има такъв сигнал, по който работим. Но тъй като сме в ход на разследване и не мога да дам повече подробности. Но след като приключим, предполагам това ще стане в рамките на деня, ще имаме повече информация. Как се обяснявате това насилие пред празнично?
И за 60 годишната жена от близките села тия дни също така бидо от сина си. Как да кажа, това насилие, както каза и прокурор Георгиев, мотива е ревност основно. За нас не, че не се работи по други версии, изчиства се всичко. За други още не мога да коментирам нищо, тъй като сме още в много начален период. Кога се е върнал в България? Знае ли се това? Не. Какво казва английските? Ще проверим през кой период и какъв размер от наказанието е изтърпян в Република Румъния, като потърсим съдействие от румънските съдебни власти. Но той е живял в България и преди това, завърнал се е след това и нямаме информация за ново искане от страна на Република Румъния да бъде задържан и предаван. Щяхме да го направим своевременно, ако имаше. А в България задържал ли за нещо друго? Имало ли някакви други сигнали срещу него за друг вид престъпление? Нямаме никакви сигнали в България срещу него. Официално в системите проверихме всичко до момента. Казвате, че сигналът е подаден от майката на пострадалата. Всъщност, тя как е разбрала? Майката? Да, защо е била сама жената в студиото, след като няма... След като е била оставена на мястото на престъплението, пострадалата е успяла чрез мобилния си телефон да се свържи с майка си и да й подаде тази информация, да потърси помощ от нея. След което майката е подала сигнала на 112. Казахте, с бежанец си била закупчана в своя салон и заключена отвън? Да. Добре, благодарим ви. С какво се е занимавал румънеца? Имате ли информация на този бизнес? Нямаме информация да е работил официално на територията на Република България. Ще ви държим в течение при друга информация. За сега това можем да ви кажем. Благодарим ви. Благодаря.